специално за Ката Златка, Калие, Калие. Обичам тебе и обира ми се. А ти ми за тебе, забиват ми те, палиш ти се, защото аз те подяводите. Обичам тебе и обира ми се. Малко куче се ти подради, да си по него глупаво. Но ми тяко не си свалено, Биби, спиши добре, цветуват ти те, хадиш ти се, защото аз не пътя водите, обичам тебе и водирам се.
Geçen Aristopoli и аз не знам какво казах. Ама там е, че там на тези плаха. Сега, един специален поздрав за кръстника на Мустафата, Чичо Мустафа, и за всички братовчеди, и за всички посетители, за всички гости. Защо? Край на краища, кючека си и кючек, гъбека си и гъбек, шаркъта си и шаркът, край на краища живеем в България. Дай едно право, хоро! Да играем, да се зарадваме, да се чувствам, че сме!
Черно море, и по-моему, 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 и
на гърма. Като дива, но се чата да и дина дива е, красива е. Суми сама като дива, но се чата да и дина дива е, красива е. И те плачи на кена, шука на кена, чоча се и вода, чоча и вода. Отсачи на кена, шука на кена, панача се и вода, чоча и вода. Аз за мене говоря.
Baba Rumiye gelsin. Hadi durmayalım. Ayak orkestra yapsın bir şirinlik bize. Vallahi. Yalnız o ustam ya. Баща на Мустафата, майката Рубие, съучуличка ми. Вижте ги създал с вашата благодарност. Каквото си издал, каквото си ги изпитал, каквото си ги научил, по твое настроение са ходили и са живели от Мустафата специално. От квартала никой нищо, една приказка не може да му каже на човека. Защо? Защото ти си го създал. Ona törbeye sen verdin, bu Türkçe söyleyecek. Sen törbeye verdin. Vallahi bile sağ olasın, var olasın. Mustafa'yı kardeş gibi her kişimiz seviyiz onu. Arkadaş gibi, kardeş gibi, aga gibi, büyük gibi, büyükleri, küçükleri. Eğer razıysa akış gelsin, Mustafa için bir akış gelsin vallahi. Vallahi bile. Esası söyleyeyim, esasını konuşayım. Yok öyle reklam yapalım. Да правим реклами и рецервели и това е, което е истината се вижда. Специално за Мустафата. Нямам приказки за него. Специално. Каквото е можел, може и още може. Нека да е жив и здрав, Аллах, бля. И, ви какво? Изменяваш микрофона. Сега, драги гости, всички присъстващи на това, на този рожден ден, значи създал съм три деца, син и две дъщери. Да са живи и здрави децата ми, понеже моите деца са възпитани, мисля, в целия квартал, всеки един ги познава. Аз нямам думи специално за Мустафата, механизатора, който работи в Германия. Обаче, въпреки това, Мустафата може да е в Германия, аз пак продължавам да работя и да се трудя да помагам на сина ми. Понеже има три деца, да е жив и здрав, да им се радва. И Господ ни даде мъжкият внук и е кръстен на мене. Християн Хюсейн! Садам Хюсейн! Жив и здрав и състей! И съм много благодарен, дето дойдохте на рождения ден на моя внук. Да сте живи и здрави и вашите деца, да и оздравите ни се от дървете. Това бяха моите думи. Благодаря много, много ясно се изразихте, да си живи и здрав наистина. Сега, искам да кажа нещо с пари. Да. Един скромен подарък. Топачки с тръбовища, ама така вече трябва да се преброим. Щото? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, 9, това са по 20, 10, това са 200 лева български пари. Нещо българско искаме! Това е! Българско! Здраве! Ачо! Се! Български пари и хубав цигански кетчуп.
Тук така е. Това прилягаме. Айде ги чакаме. И 40, и 60, и 80, 720, и 40, и 60, и 80, 820, 40, 60, 80, 900, и аз мали се объркаме, 20, и 40, и 60, 80, 90, али 1000 лева да я кажем, али. Общо пърца 2000, те се знаят, да? Има значение, дълбичката къде е. Опа, съм дъкъм. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, всички пърца, дай, пустили пърца. Аз ще направя много удоволствие. Всички пърца, 2000, няма, то се вижда. И Господа вижда, и хората вижда, всичко е на лице. За 2000 лева и не говорим. Ръченица, ръченица. Една лека ръченица ни, понеже така. Ръцари, ръцари, всички. Благослови. Живи здрави да сте. Сега. Няма смисъл да ги бреим. То са врижда. Аз съм стар магазинер. Стар лъжец. Знам какво е истината. 2000 лева от бабата. Един хубав специален кючек заслужава наистина. Аплодисменти! Кючек! Кызлары, таматлары, внучкалары, hepsi, буйсынлары, ой, еріне.
Сайгалане вар са албетте, ако заслужават, ако са доволни от дядото, от бабата, от майката, от бащата, ако са доволни да забравят пред цената, кечека, кечек! Айде! Сега, един момент за вниманието на всички присъстващи тук. На български ще ви кажа, защото имаме гости. Да. Сега, Мустафата, знаете, той е един човек земеделец. Обаче така стана за мен за Германия. Работи в Германия, работа му обяд. Нещо капри от нещо. Значи и доволен. Обаче благодарен съм от баща ми и от майка ми, човека така казва. И ми въртят работите, каквото трябва. Те ми ги помагат и ми вършат работите, които трябва. Така ли? Вярвам се израз. Твоите земи, твоите механизации, твоите земеделия ти вървят напред. Дай Боже, напред! Напред и напред, кечек! Еса, ялан са? Йок, валла, ялан йок. Еса, са, еса. Шинди, ким сирана? Сен? Иско? Гел. Гел, дамат. Насластырас, кейбиниз yerinde mi? Özledim sizi bu. Ben de böyle, böyle insanlar çok sevgim. Kardeşim. Başar para abi. İma muzika, ima orkestr, ima kamera, ima vikaç. Трябва да заедце, затова е ре, бизе, ре, кискара, кисамбака и само, че холби бил. А, беше има за викача, е така, заедца. За кедача, за петери, за петери. Оркестър да веря, па, ай, майро. А, сора, баща, дина. О, гестерчек, ене, гестерчек. Сега, башлизма, биспинден рахман, не рахим башлиз. 50 евро. 100 евро оркестъра да продължава да започва. 100 евро! Иско! Айде! Hey!
Ehejçi, küçücüğüne, princesana, princes. Spitalno Ehejçi bir Efe havası gelsin. Efe. Hey, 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 hey
Шумата си те не е лево. Ааа, айде тенте фигденки ли, елбете. Елбете. Айде тен се на вижте, ви е лево вермиш. Йолла мърш, валла, биле, сао су, баро су. Буда, буда, бурдан башка, сайгын, а не истелим, валла, биле. Сао су, бир селам келсин, она бир кечекле. Уйдун су! Çok mersi, sastıma sala çıbası. Şimdi kim? Salih. Salih, en güzel adam. Şimdi bak şimdi nasıl ellerim öpücü. Ben de onun yanağını öpeceğim. Canlarım benim. Vallahi bile sağ olasınız bana. 150 euro girdi çuvala. Geceniz. Biz kaç razıyız böyle şeyler ya. Bir parça oynaması gelsin, helal olsun.